Здравейте в събота вечер. Това е спортната емисия на Нова телевизия. Започваме с футбол. В петия си матч начело на Литекс Христо Стоичков записа пета победа. Вижте как в Ловеч шампионите спечелиха дербито срещу Славия с 1-0. Единственият гол в матча бе реализиран в 12-та минута, когато Георги Миланов изведе Марсело Никасио, който отбеляза седмото си попадение в своя пети двубой с оранжевата фланелка. Бразилецът посвети гола си на шофьора на клубния автобус на Литекс, за който получи жълт картон. Тази привързаност към Бате Тошко обаче струваше скъпо на Никасио, след като в 49-та минута реферът Богомил Маринов му вдигна втори жълт картон и домакините останаха с 10 човека. Славистите така и не съумяха да се възползват от численото си преимущество, като най-чистото положение за тях си остане градата на Владислав Романов през първото полувреме и несполучливата добавка на Василев. С успеха си днес Литекс се изкачи на четвърто място в А група, на 2 точки за ЦСКА и Левски и на 5 от лидера Лудогорец, но оранжевите с мач повече. В другите два матча днес Миньор загуби от Черноморе с 0-1, а Черноморец и Берое завършиха при резултат 2-2. Утре играят Лудогорец Светкавица, Ботев Враца Левски и Калиакра Локомотив Пловдив. В понеделник ЦСКА и Монтана затварят 19-тият кръг. Какви са последните новини в лагера на Левски преди гостуването на Ботев Враца, ще разберем от Петю Борисов. Николай Костов няма да може да разчита на контузения Тони Калво и наказаните Кристовао Рамос и Христо Йовов. В групата за мачи във Враца са включени вратаря Пламен Илиев и халфа Дарко Тасевски, въпреки че и двамата получиха травми по време на двубоя за купата срещу Локомотив Пловдив. Тогава след последния съдийски сигнал старши треньора Костов загуби самообладание и нападна колегата си Емил Велев с думите "ще ти разбия мозъка". Аз много съжалявам за този случай. За първи път ми се строя. Аз съм даже се очудих, че постъпих така, нали? За което мога да се извинявам всички почитатели на футбола. Поддадох се наистина малко на провокациите и искам да забравя този момент. Николай Костов даде интересно обяснение за слабата форма, която Йовов, Гаджев и Тасевски демонстрират от началото на полусезона. Те са по-технични футболисти и на тия терени. Нормално да не могат да покажат по-добрата страна от тяхната игра. По-нежни футболисти е съвсем нормално. Костов изрази притеснение от лошия терен, който очаква негови отбор във Враца. Треньор на Левски признава още, че неговия бивш помощник и настоящ старши треньор на Ботев Тони Здравков много добре познава сините, което допълнително ще помогне на съперника. Срещата е утре от 15 часа и 30 минути. За спортните новини на Нова, Петю Борисов. Българският ансамбъл по художествена гимнастика спечели бронзов медал в многобоя на Световната купа в Киев. Това е първо състезание от началото на годината за нашите момичета. Те разделиха третото място с Украйна, златото е за Италия, а среброто за Беларус. Следва тенис. Вълнуващ двубой очаква публиката в Индиан Уелс. Надал и Федерер ще играят полуфинал по-късно тази вечер. Това ще бъде 28-ма среща между двамата, като в 19 случая Надал е бил победител. Испанеца направи обрат срещу Давид Налбандян, за да се класира на полуфиналите. След много непредизвикани грешки, Надал загуби първия сет с 4-6. Втория в света подобри представянето си до края на матча и доминираше с удари от основната линия, за да спечели оставащите два сета с 7-5, 6-4. Роджер Федерер положи много по-малко усилия, за да преодолее Хуан Мартин Дел Потро. Швейцарецът спечели с 6-3, 6-2 и записа победа под номер 250 в кариерата си на турнири от сериите Мастърс. В другия полуфинал в Индиан Уелс ще играят Новак Джокович и Джон Иснар. На същия тенис турнир, но при жените за титлата ще спорят Мария Шарапова и Виктория Азаренка. Новият сезон във Формула 1 започва утре с Гран При на Австралия. Вижте каква е стартовата решетка. На пистата Албърт Парк в Мелбърн пилотите на Макларен заеха челните позиции. Луис Хамилтън спечели пол позишън. Той изпревари с по-малко от 2 своя съотборник Дженсън Бътън. Третото място зае дошлият от серите GP2 Румен Гружан, който кара за Лотос Рено. Четвърти ще стартира Михаел Шумахер с Мерцедес. На трета редица се наредиха пилотите на Red Bull Марк Уебър и действащият световен шампион Себастиан Фетел. Недоволен от представянето си в квалификациите остана екипът на Ферари. Фернандо Алонсо ще започне състезанието от 12-та позиция, а Фелипе Маса ще потегли 16-ти. А сега поглед към снежната писта на Боровец, където се проведе атрактивно състезание с колела. Повече от Гено Даскалов. За втора поредна година Боровец бе домакин на зрелищната надпревара Уинтер Байк Дуел. Около 100 смелчаци се спуснаха по специално изграденото трасе на писта Мартинови бараки.
Тези момчета дошли чак от Сливен и обясниха защо тръпката да яхнеш маунтинбайка е по-голяма от тази да си с ски или сноуборд. Много по-различно от скито и тръпката е много по-голяма, защото е нещо необичайно. Не всеки има падания. Ама то всяко спускане си екстремно. Когато застанеш на старта, забравяш за страх, забравяш за външни емоции, забравяш за всичко. Мислиш само за спускането. Утре гостите на Боровец ще могат да се насладят на емоцията да изпробват различни скокове върху огромна въздушна възглавница. За спортните новини на Нова, Гено Даскалов. И в края на емисията резултати от мъжкото баскетболно първенство. Ямбол загуби от Левски с 59 на 78 точки. Локол Академик победи Спартак Плевен с 87 на 80. Черноморец отстъпи на Балкан с 74 на 89. Вчера Черноморе Рилски спортист 67 на 81 точки. След секунди е слънчевата прогноза на Деси Банова. Аз ви желая приятна вечер.